Още от самото начало това нещо ускорява сякаш не от този свят, естествено. Буса на високите скорости бе посрещнал с този Макларан. Буквално може да вземем всеки завой. Ооо, шит, шит, не. Дами и господа, здравейте и добре дошли в поредният епизод на Need for Speed 2015. Изключително развълнуван съм за днешния епизод, именно заради това, което стои пред мен. Точно така, този McLaren 570S, с който смятам да започна на тунинговам, така наречените супер коли в играта. Това е една невероятна кола, която ще направим днес. И просто, погледнете го това нещо, в смисъл той изглежда супер якто, особено в това оранжево. Просто погледнете, това наистина е една изключително красива кола. Но, нека разгледаме всички визуални подобрения, които може да направим по нея. Естествено ще започнем от бодикитните и тук се надявам да има нещо широко. Да, имаме нещо широко, имаме този бодикит на Need for Speed с тези раздути калници. Нека разгледаме всички индивидуални опции за подобрения по този автомобил и после ще свърнем на този бодикит. Да нямаме предни броня, нямаме капаци, нормално. Това е нова кола, освен това е супер кола, така че сме свикнали да не получаваме много опции за подобрения по тези коли, освен ако имаме канарди между другото. Канардите са найс. Бих оценил едни канарди на тази кола, но ето тук имаме сплитеровици. Нека видим какво имаме ето тук. Имаме нашите стандартни чини и маси за хранене, но имаме сплитери и те честно казано изглежда доста добре на тази кола. Но просто това е McLaren, това нещо изглежда прекрасно. За съжаление нямаме други части по тази кола, нямаме огледала, нямаме прагове, нямаме задни каналици, нямаме нищо. Дори задни канарди, което честно казано очаквах, но не да нямаме ауспух. Та нямаме нищо по задницата, освен гигантски пейки. Нека видим как ще изглеждат тези гигантски пейки на тази кола. Та тук имаме две от тях, фабричната и тези двете. И честно казано според верни източници знаят, че тези коли нямат почти никакъв натиск на задницата, което ги прави малко опасни, особено при агресивно каране. Но спокойно, ще сложим една пейка. Но преди да сложим пейката, нека сложим бодикитовицата. Така че $15,000. Какво? Ле. Преди да започне този епизод, имах $440,000. Просто така хвърчат парите в Need for Speed. И да. Та, нека оправим стенса, нека изкараме гумите настрани, нека снижим колата и ле. Това нещо наистина изглежда уникално. Ови няма как да сложим сплитери, което е малко тъжно. Бих оценил един голям сплитер на тази кола. Но просто погледнете ето тази част тук. Тази вдобнатина, всъщност не чак толкова вдобнатина, просто този изпъкнал калник и тук, както долу е. Просто, наистина красиво. Сега, просто погледнете тази задница, holy shtoinks. Леле майко, това нещо наистина изглежда интересно, това нещо наистина изглежда много яко. Да, нека сложим на спойлеровицата, имаме тези двата избора и честно казано се колебая, кой спойлер изглежда по добре на тази кола. Окей, нека сложим с този. Има малко повече позиции за регулиране, освен това е двойната пейка. Тази задница изглежда адски злобно. Просто погледнете колко ненормално яко изглежда това. Ле. И честно казано се колебая дали да променям фабричните джанти. Това естествено няма да ни попречи да разгледаме и другите джанти. Затова нека видим какъв тип джанти биха подхождали на тази кола. И какъв тип джанти мога да сложа, ако наистина искам да променя тези. Вече имаме къстъм джанти. Колата е оранжева. Между другото, не съм сигурен, че искам да задържа оранжевото на тази кола специално, ако е фабрична кола, тогава да. Та тук наистина искам да избера някой красавен дизайн. С това ще направим една кратка рекламна пауза и ще се видим след малко. Окей, дами и господа, подбрах няколко дизайна. Та нека ви ги покажа. Първият е ето този. Смятам, че изглежда доста интересен с това синьо. Значи в принцип е MSO или McLaren Special Operations опция да си подбереш именно това синьо, но смятам, че той изглежда доста интересно и би изглеждал доста добре с едни сини спирачни апарати. Та нека видим как ще изглежда това и след това ще ви покажа и останалите дизайни. Та примерно нека сложим с тези 6 бутални Endless-и. О, това нещо ще изглежда доста интересно между другото. Нека ги сложим и отзад и нека видим как изглежда това чудо. Та. Оу, шит. Това нещо наистина изглежда доста интересно по този начин.
Да. Добре, нека разгледаме и останалите опции. Тук имаме няколко по-състезателни дизайна. Имам малко гличовица там с текста, но иначе изглежда доста добре. Тук естествено имаме още един дизайн, който е малко по-футуристичен. Смятам, че тези двата дизайна изглеждат доста добре, но не чак колкото това синьо. Та сега, ще направя на кратка рекламна пауза и ще направя някои дребни подобрения по тази кола, които съм сигурен, че ще оцените. Имаме един завършен McLaren 570S. Просто погледнете това нещо, смятам, че изглежда феноменално. Те някои малки промени, които направих са да направя целият покрив черен. Смятам, че това изглежда изключително красиво. Също така, направих стен с гличовицата, както виждате, колата е малко по-прибрана и смятам, че това не е твърде много стенс. Не е прекалено много стенс, нормално много стенс. Нормално много стенс, да. Та между другото, не знае защо, но това нещо прилича супер много на McLaren P1. Та вече сме готови с всички визуални подобрения и е време да пристъпим към перформантните подобренията. Та нека видим с какви характеристики идва това нещо от фабриката. 562 коня. Good enough. Четвърт минута става за 10,86 секунди. При номинал скорост от 223 км в час. Доста добре. Ускорението от 0 до 100 става за 3,19 секунди, имаме максимална скорост от 328 км в час. Доста добри характеристики indeed, но ще ги направим още по-добри, защото ще максимираним това чудовище. Естествено ще сложим всички интеркулери за тези две турбини. Та между другото забравих да кажа, че това е 3,8 литров V8 двигател с две турбини, който има изключително огромен потенциал. Нека оставим турбо да знае накрая и ще апгрейдим всички останали неща преди него, за да може да изберем възможно най-доброто турбо. И между другото забелязах нещо. Максималната ни скорост е лимитирана на 350 км в час. What? Добре. Това започва да ме притеснява малко. Дано не е една от тези коли, в които чисто и просто максималната ни скорост е заключена. Каквото и да правим. 355 км в час. Окей, имам малка надежда. Трансмисията ни естествено е апгрейдната на Max, защото тук имаме една прекрасна трансмисия. Естествено ще сложим Time Refill нитровица, и то най-добрата. Ще апгрейднем цялото окачване, диференциаловицата и всичко останало. Гумите, добре, нека сложим примерно ете с дрифтеви гуми, които слагаме на принимач всяка една кола, но работят безотказно, така че защо пък не. Естествено да апгрейднем ръчната, също така sway баровиците и колата ни вече прави и колата ни вече произвежда 633 конски сили. Нека ни как ще се промени това с някое апгрейдното турбо. Та с първото турбо сме на 774 коня. С суперчарджеровицата, what? Имаме повече коня с суперчарджер, колкото с фабричните турбата. Добре, това е малко странно. Но и там не е никак зле. Между другото, нека видим каква ще е разликата между Supercharger и Turbocharger. Доста, доста голяма. Разликата ще е доста, доста голяма. Поне в мощността. Честно казвам, останалите характеристики някой знае каква разлика. О, не, всъщност четвърт милята. При това турбо е доста по-добра. Та, този път мисля да мога да дадем да ди. Вече имаме 941 коня. Максимална скорост от 373 км в час. Времето ни от 0 до 100 е 2,29 секунди, което е доста добро. Четвърт милята ни става за 9,26 секунди при номинална скорост от 263 км в час. Доста добри характеристики indeed. Естествено, дойде време да настроим това нещо. Та ще го направя по-добрия стар начин, чрез малко бутване на мастер слайдера, примерно ето тук. И естествено сега ще настроим всички останали неща. Като например диференциал, ще го сложим най-дя по-към заключен. Downforce нята, мисля да остая както е. Може би ще добавя малко Downforce, за да иска ще управлява самата кола. Но нека оставим примерно ето тук за сега. Brake Strength го оставяме така, Brake Bias. Ще направим ръчните най-дя по-лека, примерно ето тук. Ще направим пружините по-твърди. Примерно да кажем ето тук, също ще направим и с sway баровете. Нитрото ще го сложим малко повече на мощност, примерно да кажем ето тук. И с това мисля, че сме готови. Та сега, нека я слезам навън, да чуем това нещо и да го покараме. Окей, дами и господа, вече намерен пред гаража и просто погледнете това нещо. Това даже изглежда по-добре от P1-цата.
Това е един наистина жесток 570S. И честно казано, ако имах 570 или 540C в реалния живот, бих го направил именно като това нещо. Та сега, нека отидем и да чуем това нещо в тунела на невероятните звуци. Ле-ле-ле-ле, просто тези фарове, това наистина е красиво. И тук има някакъв по-удел GTR, естествено като всички GTR-и. Окей, нека се махнем от тези тук. Да. Типична GTR-овица. Това нещо звучи брутално яко, ле-ле-ле-ле, просто нямам търпение сега да ми кеш се представя това нещо. И ако то се представя наистина добре, с тези настройки, мисля да го задържам. Просто начина по който изглежда това нещо, ме спечели. А сега, сте толкова въбрене, нека му дадем да фул енчаладас, да фул енпадатас и да лети! То още от самото начало това нещо ускорява сякаш не от този свят, естествено. Буса на високите скорости бе посрещнал с този Макларан. И между другото, накрая шаутнахме какво? Не се пуснахме тук сигурно с 180, не видях точно, даже сигурно и доста повече. И ти няма нищо. Да, само дето буквално левия никелник не съществува, той десния не много съществуващ, затова нека дойдем ето тук до тази бензиностанция, ето тук да го поправим и на пътя до там да го тестваме. То това нещо просто ускорява сякаш не от този свят. Все още не съм си поиграл с управлението, не мога да кажа как се управлява това нещо, но сякаш ще е добре, да, начина по който се усеща. Махме някакъв странен скок преди малко. Оп. Тук си пропознахме завоя. И между другото, нещо, което ме предснява малко с тези настройки е, че това по принцип е кола с среден двигател. А те не обичат много настройките за нормалните настройки. То по принцип тези неща, колите с среден двигател, когато тръгнат, изключително трудно се овладяват. И това малко ме преценява с тези настройки. Дали няма да се завъртаме прекалено много? Сме на път да разберем. Да, нека започнем с състезанията сега. Окей, започваме днешните състезания с една спитеновица. Та, нека видим как ще представя този Макларан тук. Предполагам времето, което ще даде, ще е 28,7 секунди. Нещо от сорта. Би трябвало да е. Не би трябвало да е прекалено бърз. Не мисля, че е чак толкова опикова. Моля! Тък що ми даде перфект и ми даде оверкукт веднага след това. Та, смятам да лачна тази кола някъде към 6000 оборота. Мисля, че това е sweet spot-а. Аха, 6000 оборота, да, sweet spot-а. Окей, перфектен ланч. Перфектен ланч, просто толкова гладък. Типичен ланч на кола с среден двигател. Добър ланч, също така имаме изключително висока максимална скорост, така че смятам, че това нещо може да се представя една идея по-добре от колкото очаквах. Да, вече сме на 370 и колко километра в час не видях. 27 секунди. Доста добре индийд. Особено за колко бяха. Особено за 980 и някакво коня, това е доста добре. Дали не бяха и по-малко. Holy shtoinks. Та това нещо имало и драг сила в себе си, просто. Да.
Това е кое, която сякаш искам да задържа. Но, нека изпробваме на още едно състезание. Та тук имаме Victory Lap. Нека Юрика ще представя нашата кола на това състезание. Доколкото знам, това е последното състезание в играта. И ще ме е много интересно как ще справите тази McLaren там. Защото дификълтито би трябвало да е изключително високо. Би трябвало да имаме изключително трудни опоненти. Та целта ни е да завършим топ 3, което да. Не чак толкова зле. Добре, кой е този? Му прочетох името, беше нещо. Да, точно беше. О, този Макларан, лелелелелеле, този първия завой, това нещо се усеща брутално, лелелелелеле. Просто начина по който дрифти не е от този свят, лелелеле. Не очаквах да има толкова добри настройки за подобна кола. О, шит. Не очаках да направя чак толкова добри настройки за подобна кола. Леле, това нещо се усеща бъдър смут просто. Вау, изумен съм. Чисто и просто съм изумен. Това нещо се усеща толкова гладко. И особено с това окачване. Както забелязахте, не направих окачването прекалено твърдо. Оу, шит. Тук ще отнесох някакво такси със задница. Но начина по който самото качване се усеща е страхотен. Тук имаме тунел, ще замълча. И начина по който звучи този двигател, лелелеле, това нещо е невероятно. Holy bejesus, holy pashtoinks. Това нещо е наистина супер добрата кола. И особено е тези дългите завои, това мисля, че е най-добрата кола, която съм тунингал някога. Естествено, нормално е, защото дарах почти, даже всъщност, над 300 000 долара. Което се е бая в играта, честно казано. Ако ги събирате без различните бонуси, наистина това са изключително много пари. Но просто с настройките, които направих, това нещо е феноменално. Лелелелелеле. Буквално може да вземем всеки завой. Оп, тунел. Буквално може да вземем абсолютно всеки завой без абсолютно никакъв проблем. Просто издухахме конкуренцията, която честно казано преди имахме така доста проблеми. Окей, този завой го взехме без проблем, без да пръснем нито една джанка. Holy shtoinks, този McLaren е феноменален. Просто вижте, оставихме всички назад в историята, ние сме сигурно два завоя пред тях. Естествено, ако тук беше една идея по-светло и просто слънцето не ми блестеше в очите, можеше и да управлявам самата кола малко по-добре. Ако виждах пътя... Оп, тук имаме едно кръгово, нека направим и така, окей. Тук малко се изложих. Прекалено рано дръпнах ръчната. Ако беше малко по-късно, най-вероятно щяхме да се завъртим идеално около самото кръгово. Добре. Вече сме на 27-ми чекпоинт, ворим всички с супер много време и разстояние и като цяло. Ще направим и така штоинк. И тази кола. Това определено е нещо, което ще задържа. Добре, това не беше много добре по принцип. Само не ме стигайте. Точно да зад гърба ми са. Лелелелелеле. Добре, там не трябваше да се удрям. Това стана малко лошо. Но може да финишираме топ 3, така че нека се опитаме да направим това. Шит! Не! Добре, Трависовице, какво караш ти? Това мисля, че... това е оригиналния Skyway. Извинявай, че буквално да ти потроших колата реликва, Травис, но случват с такива инциденти. Колко чекпоинти ни остават? Искам да финиширам първи. Остават ни 3 чекпоинта. Окей, този завой е мой тук. Да, този завой е мой. Искам и на следващия. Същото нещо да направим. Да. Не, фак! Завих прекалено рано. Добре, Травис мисля, че не изпревари. Ако не се бях блъскал ето там преди малко, щях да съм първи при всяко едно положение, но този McLaren е феноменален. Това е може би най-опи колата в играта. А всъщност имаме две обиколки. Окей, това е много добре. Шит. Да, това не трябва да се случва. Сега просто трябва да се моля за третото място. Шит,
Кой си ти? Ейми! Ле-ле-ле-ле-ле-ле, тук ще убихме, смисъл забихме в стената по изключително жесток начин. Hold the points! И трябва да си тъй на една километри пред нас, защото да, това е глупав AI бот, който е супер OP и не мога да го стигна с една от най-добре управляващите си коли в играта. Seems legit, нали? Но спокойно ще направим един такъв Skyline. Ще разберем защо той е толкова бърз и е толкова пред нас. Явно има някакви специални неща за OG Skyline-а. Оп, идвам за теб! Да, ето на този завой вече го изпреварих. Не, взех го твърде външно. Crap! Идвам за теб, Травис! Окей, успяхме да го изпреварим. Штоинговица такава. Сега, идва трих честа, ето този завой. Добре, тук не дърпаме ръчна прекалено рано. Ето така, като по учебник. Просто... Започваме да си утвърждаваме първото място. О, не! Мамка му! Шибан бус! Излезе от нищото. Отново съм на второ място. Травис отново е пред мен. Ще се опитам да го изпреваря. Тук той намали изключително много. Което е лошо за него и добре за мен, защото аз имам повече ускорение. Сигурен съм. Сигурен съм, че имам може би повече коне от него. О, не! На същото място, сериозно ли? Шесто място. Ле-ле-ле, всички ме издухаха. Та кола е изключително добра, само когато не се блъскат с нея. О, не! Майко ми, пометох сумата и хора. Ейми, разкарай се от тук. Първото място трябва да е мое. Добре, поне второто. Оу, шит! Не знаю, това сцена се обърнах повече пъти, отколкото през... цялото време, през което съм играл Need for Speed. Да, шесто място, естествено. Естествено, шесто място. Всички са на километри пред мен, остават само 4 чекпоинта. Абсурд да ги настигна просто. Винаги става на това шибано състезание. Ако не се случи на първата обиколка, става на втората и тогава положението е още по-тежко. Последен завой. Довой, Джаладас. Добре. Трябва да ви изпреваря. Не! О, изпреваря ги точно последния момент. Трето място. Yes! Ние просто се размазахме. Holy shtoinks! Но, дами и господа, това ще бъде всичко от днешния епизод на Need for Speed 2015 и тази размазана баничка, която се управлява по учебник. В смисъл, това е най-добре управляваща се кола в играта. Точка. За мен. Но ако този клип ви е харесал, знаете какво да направите. Препреснете лайк бутона, също така не забравяйте да се абонирате за още подобни видеа и с вашите си на следващия път. Чао!